Исус отново влезе в синагогата. Там имаше един човек с изсъхнала ръка. Вели стежащатани и следяха дали Исус ще го излекува всяшота, за да го обвинят. А той каза за на човека с изсъхналата ръка: Застани по средата! Всякото добро ли е позволено да прави човек или зло? Да спаси един живот или да го погуби? Но те мълчаха. Потресен от кораво сърчето им: протегни си ръката! Той я протегна и тя стана здрава като другата. Фарисеите, като излязоха, веднага се събраха на съвещание с иридионите против него, за да го погубят. А Исус отдалечи с учениците си към езерото и го следваш множество народ от Галилия, също от Пидея, Перусалим и Думея, от земята отвъд Йордан и от околностите на Тир и Сидон много хора дойдоха при него, щом чуха какво вършеше, и той поръча на учениците си да има готова в една лодка заради навалицата, за да не го притискат. Тъй като изцеляваше мнозина, всички, които имаха заболявания. Напираха към него, за да го докоснат. И нечистите духове, щом го видяха, падаха пред нея и скрещяха: Ти си син от Божий! Но той строго им забраняваше да разгласяват за него.